Ръст на бюджета за отбрана покриват ли парите трите големи проекта за модернизация на армията? Говори генерал Константин Попов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Ще стигнат ли средствата, които са отделени за отбрана тази година? Знаем, че има 800 милиона повече. За следващата година. Така, за следващата, разбира се, в бюджета за 24-та. Това е добро. В края на краищата постигна се едно изискване, което е общо прието, че разходите за бюджета за отбрана и въобще разходите за отбрана трябва да са над 2%. И между другото, това изглежда доста актуално, имайки предвид средата за сигурност, войните, които се водят около нас, напреженията и така нататък. Дали ще стигнат? Мисля, че това е минимум. Минимума от тук нататък наистина ще трябва една доста детайлна оценка на средата за сигурност. Това е нещо много важно обаче, което казвате. Преди трите проекта, за които много пъти сме говорили, хората, които ни гледат, си задават въпроса: националната ни сигурност засегната ли е? Има ли риск за националната ни сигурност на фона на войните, които се водят? Всъщност това е един много сериозен разговор, който като че ли бяга от общественото внимание и бяга от вниманието включително и на политическия елит. Защото всъщност, ако трябва да преценим каква е глобалната среда, виждаме едно огромно състезание между огромни икономики. Това е Съединените американски щати, Китай, ново развиващи се икономики. Това е сблъсък кой, кога, какво ще направи. Това е огромен финансов сблъсък. Това поражда политическо напрежение, нови амбиции в новите играчи. Това вече дава пък отражение и преформатира на новата среда за сигурност. И оттам нататък, разбира се, опираме и до бюджета за отбрана във всички държави. Търсене на повече оръжие, търсене на нови възможности, на нови технологии. Ние отдавна сме закъснели. Ние сме закъснели и то не само в отбраната. Ние сме закъснели в нашето съзнание да възприемем отбраната не като задължение единствено на войника, който е с автомат Калашников, а като отношение на всички институции към това какво трябва да правим и за да тръгнем обратно. И от бюджета на отбраната трябва да видим как ще се поставиме политически в новата среда сигурност и най-важното, икономически и финансово, как ще подготвим държавата си. Съгласни ли сте с тези думи на министра на отбраната? Цитирам: ако Русия надалее в тази война, ще минат само няколко години и тя ще продължи своята агресивна политика. Това е нашият стратегически интерес, Украйна да победи. Всъщност, ако говорим за оказването на помощ на Украйна, първо, това е морално задължение. Да се окаже помощ на страната, която се защитава, на хората, които страдат, които... Не виждате, генерали, обществото и политическия ни елит, народните избранници са разделени. Да, аз затова казвам, че тук става въпрос малко за морал, но тук става въпрос и за интереси. Според мен, ако войските на Путин стоят по-далеч от нашите граници, това е в наш интерес. Не е много добре да са много близко до нас, както виждаме от опита. Независимо от изявленията и на руския посланник и че няма аспирации и никога не би нападнала Русия, България, те такива неща се обясняваха и преди войната в Украйна. Имаше остра реакция след демонтажа на паметника на Съветската армия. Помните думите на Мария Захарова? Да, очевидно има и политически амбиции, и политически интереси, които не знаем и не можем да прогнозираме как ще бъдат след 2, 3, 5, 10 години, но очевидно, когато една държава е демонстрирала своето агресивно поведение, като че ли губи доверие и това се вижда. И това се вижда не само в България, между другото. Вижда ли се края на войната в Украйна? Помня този наш разговор миналата година по същото време. Ето мина още една година. За съжаление, в така много близко бъдеще, като че ли не се вижда. Има съвсем
различни интереси. И както и преди сме го казвали, има разминаване на интересите на Русия, са глобални интересите. Какъв световен играч ще бъде там? И те и затова и обявяват, че водят отечествена война срещу Запада и най-различни такива послания се изпращат от ръководството на Кремъл. Докато за Украина, това са чисто национални интереси. Да се възстановят загубените територии, да се запази териториалната цялост. Така че кога и къде ще се срещнат тези интереси, за да бъдат приемливи и за едните, и за другите, като че ли все още не се намира това политическо решение. Естествено, че всички сме за мир. Всички искаме това да спре. Но тези, които не искат да даваме оръжие за Украина, казват, трябва по мирен път да се реши конфликта. Да го направят. Обаче човека, който стои отсреща, не иска да го направи. Той продължава да купува оръжие от Северна Корея, продължава да си купува дронове от Иран. Той се въоръжава, като не иска да спре, ние какво да направим? Всъщност, ако някой може, нека да го направи. Нобеловата награда за мир не му мърда. Само, че никой няма желание да стане Нобелов лауреат като Чили. Добре, с цената на компромиси от двете страни ли? Може да говорим за прекратяване на този конфликт или по-скоро ще го видим като замразен такъв? Което пак не е добър вариант. Не е добър вариант, разбира се, като че ли някакъв траен мир не се вижда много близко на хоризонта, което е лошо, което е много лошо. Както стана един в разговор с преди мене, да, политиката е и пазар. Сигурно ще има и компромиси, сигурно ще има договаряние. Компромиси от двете страни да видим. Но трябва да се върнем към основното правило, че си спечелил войната тогава, когато противникът ти е приел условията. Тези БТР-и, които им изпращаме, те за какво ще ги ползват? Сигурно ще те намерят приложение, най-малкото като транспортни средства, като възможност да помагат в определени направления. Всяка една помощ е важна. Когато си в една такава безкрайно тежка ситуация, всяка подадена ръка е добре дошла. А можеш ли ние да ги използваме за границата, например, нещо, което твърди опозицията в Народното събрание? Можеше, сигурно, но не знам колко ефективно ще е и ако е толкова ефективно, защо не се е използвало до сега. 40 години са стоели в склад. Да, това показва доколко ефективно могат да се използват те. Надали това ще се отрази много сериозно на бойните способности, на въоръжените сили и на Министерството на вътрешните работи в частност. Много е важно като резултат от тази война, как ще изглежда именно тази нова глобална система за сигурност, кой какъв играч ще бъде. И това според мен е доста по-важно, отколкото това, че сме гласували 16 милиона помощ за Украина. Ама нас ни няма в тази система. Сигурно искаме да сме неутрални в тази система. То има ли как да бъдеш неутрален в тази система? Аз не искам да давам лоши примери, но ние сме обявили неутралитет 44-та година, поне правителството обявило неутралитет и след това Съветския съюз на 5 септември обявява война. Така че не го давам като някакъв лош пример. Тук става въпрос за интереси. Колкото и да се обявя за неутрален, ако другите не те приемат за неутрален, това работа не върши. А това ПВО, което им изпращаме на Украина, ясно ли какво изпращаме? Честно казано, мисля, че трябва да се довериме на военната експертиза и на Министерството на отбраната. Надали ще поставят под сериозен риск сега съществуващите системи. И аз имам доверие в това, което и щаба на отбраната, и ВВС ще предложат на политическото ръководство. А страйкарите, които ще получим, те устарели ли са толкова? Знаете полемиката в Народното събрание, че купуваме техника на 40 години. После разбрахме, че всъщност били произведени преди няколко години. Пак технологията била стара.
Знаете ли... Добър вариант ли е за модернизация на армията тези страйкари, които ще купим? Аз малко ще разширя въпроса. Някак си водим едни разговори, просто защото трябва да се водят. Те са и строго експертни. Те са и строго експертни разговорите, но аз чисто така емоционално не мога да разбера. Купува се нещо. И ние веднага сме против това нещо. Дори след като сме го купили, продължават разговорите. Защо го били скъпи, може ли сме да купим по-ефтини, по-модерни. Хората това слушат. Тези, които гледат, те не разбират. И аз не разбирам. Ами като са можели да са го направили, ама никой не го е направил. В края на краищата постига се една модернизация. Купуват се 198 машини, от които бойни, спомагателни, най-различни, с възможности тук да се извършва войскови ремонт, да се прави с възможности за индустриално сътрудничество, за сглобяване и така нататък, и така нататък. Най-важното, което е за мен, е, че ние ще имаме нова бойна техника с по-добри бойни качества, тези, които имаме досега. И това е успех и на това трябва да се радваме. Нека да оставим... Дали сме взели най-доброто? Това ви питам. Дали това е най-доброто за тези пари? Това беше основният спор в Народното събрание. Очевидно това е най-доброто, след като след толкова години са го мислили, изследвали, давали най-различни мнения, взели под внимание, спорили военната експертиза, пък политическото ръководство на Министерството на отбраната, пък Министерски съвет, че гласувано в Народното събрание, че в медиите обсъждано. И най-различни експерти са казвали най-различни становища. Очевидно, че е това. Бих искал да, разбира се, да можем да вземем и космически кораби за 2 лева, ама няма. Не ги взимаме за малко пари тези страйкери. Не са малко, разбира се, че не са малко. Но тук трябва да си кажем една друга истина и тук може би камъните са до някъде в моята градина, че ако тая работа бяхме свършили по-рано, като че ли цената ще бъде по-ниска, защото сега при огромното търсене на пазара е съвсем нормално на принципа на търсенето и предлагането цените да са и по-високи. Генерали, имаше ли тогава политическа подкрепа? Ами, не знам доколко е имало политическа подкрепа, но... За да го вземем това решение по-рано, защото наистина този спорт се води отдавна. Отдавна и се и казват, ма това не е важно сега, защото даваме пари за армията, като може да дадем на пенсионерите, например. Винаги е стоял такава въпрос. Аз, между другото, не съм толкова черноглед. Имаше политическа подкрепа за закупуването на F-16. Имаше политическа подкрепа за модернизацията в специалните сили. Имаше политическа подкрепа за военноморските сили. Ама казахте, ако го бяхме направили по-рано, цената ще да бъде по-ниска. Да, да. Имаше го и този вариант. Сега, доколко сме имали финансова готовност, доколко реално е имало възможности да се участва в този проект, е вече малко по-дълъг разговор. Основното послание обаче трябва да бъде: мислете своевременно, за да не плащате после. Сега? F-16, 25-та година ли ще получим първите? Да, 25-та година. Втората партида е за 27-та година. Ще имаме ВВС. Не ще имаме 27-та година. 27-та година ще дойдат следващите. Имаме обучени пилоти, двама, които са завършили вече програмата, продължава подготовката на летателен технически състав. Мисля, че всичко върви в едно нормално темпо. Остава леко да се така понабави изоставането с инфраструктурата в графиката. Това не е ли много важно, защото 25-та година не е толкова далече? Ами да, оказва се, че не е далече. И мен малко ме притеснява това, че има такива наметки, че може и да не се справим с инфраструктурата. Дано да не съм прав, дано да има достатъчно мобилизация, достатъчно добра организация и да не се окаже, че
Тогава самолетите ще бъдат готови, пък ние не можем да ги приемем. Но не искам да мисля за този вариант. То вярвам на това, което да ще правят. Работи. Не трябва ли вече да се работи, за да подготвим инфраструктурата? О, работи се. Да не дойдат и ние да не сме готови. Какво ще ги правим тези самолети? Без друго, летците ни не са в завидно състояние. Работи се. И аз очаквам тук няколко месеца, поне полосата, рульошките, които са на граф Игнатио, да са готови, за да може МиГ-29 да се пребазира обратно в граф Игнатио. Но има и много други изисквания. Аз се надявам, че всичко това Министерство на отбраната го мисли и действа. Не сме чули, предстои да разберем. И сега болната ви тема, МиГ-29 до кога ще издържи? Летците, тези летателни часове, които трябва да покриват, не ги покриват. Това е повече от ясно и той е години наред, нали? Много години наред и това е една голяма болка. Не искам да се връщам толкова години назад, но е хубаво, че в края на краищата има нови надежди. И това е свързани с новата бойна техника, която ще дойде. Ма докато дойде новата бойна техника, какво правим? Както казахте, то не остана много време, а пък до за поддръжката на МиГ-29, мисля, че има сключен договор с Полша за ремонт на 6 двигателя до 5-6 месеца. Те ще са тук, така че правят се някакви очевидно сметки, правят се някакви разчети. Можеше много отдавна обаче тези двигатели да бъдат ремонтирани в Полша. Така да завършим. Аз не искам да завършваме така, аз искам да завършваме с оптимизма, че има достатъчно финансов ресурс, който да може да се използва достатъчно ефективно, за да имаме армия силна по нашите възможности с наше богат и сериозен боен дух на българския войник. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Генерал Константин Попов, пратеданият УНР. Сега следват реклами. Вие останете с нас.